και με κρύα, πάντα αισιοδοξία. Happy, happy, happy day. Happy, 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 happy day. Ξεχνά τις πολλές κοτούρες και στη συντροφιά μας κάτσε. Τα προβλήματα σου άσε. Ο καιρός με τιτσολάκι, καθημερινή συνήθεια. Бизнес се движи от енергия и ако един от вас е с помръкнало лице и физиономия, някакси всички се влияят от това и ставате вампир, нали? Когато човек не дава, той взима. Няма средно. И като не давате позитивно, вие взимате и никой не му пука какъв ви е личният проблем. Той вижда, че нещо сте намръщен и задължително си прави извод. Не забравяйте хората да ги наблюдават, особено ако сте лидер, хората да ги гледат, как се държите, как ходите, как говорите, как се отнасяте помежду си и дали ви шарят очичките така коментаторски или очите ви светят с надежда и дават надежда и дават на другите. Бъдете по-големи от страховете си и гледайте напред, защото, приятели, този бизнес може да ви даде много и може би сте много по-близко до следващото ниво, отколкото си мислите. Сега, като следвам, ще продължи пътуващия семинар с тези, които оставате в автобуса. Много се надявам да продължите да споделяте, Венци ще ви навигира. Разбира се, помолихме да поеме тази роля. Спане винаги може да има после. Знам, че